Протеинов шампуан за изтощена коса. Препоръчва се за изключително изтощена коса, която е начупена поради често боядисване, за заплетена коса, която се разресва трудно, коса, която често се оформя с шишуар, маша или преса, коса, която има нужда от интензивна грижа и възстановяване, защото е увредена. Първа стъпка – протеинов шампуан. Укрепва сърцевината на косама с протеин, пептиди, биотин. Продуктите съдържат 5 вида растителен протеин от ориз и чимик, картоф, соя и овес. Шампуана се използва, като с дозатора се дозира, помпичката и дозатора се дозира необходимото количество и се нанася на мокра коса. След това с масажни движения се разстила по скалпа на косата и изплаква се обилно с сладка вода. Няма да се отървеш от мен, като се заключваш. Накрая ще отвориш вратата. Протеинова терапия, стъпка 2. За дълга коса се нанася, може направо от помпичката. С масажни движения ще помогнете хранителните вещества да се абсорбират дълбоко в косама. Нанася се на влажна коса и се изплаква обилно с вода. На следващия ден, след като бяха намерени, започнала да кърви в тоалетната на болницата, потърсиме и така. И защо ми каза? Не е всичко, аз да ти го кажа. Аз явно се трепаха. За това ми Нанася се след шампуана, директно на мокра коса, с масажни движения, които ще помогнат хранителните вещества да се абсорбират дълбоко в косама. Да си тръпваме ли, Делия? Да си вървим. ще ти помогна. Тогава и аз да си прибера нещата. Добре, идвам и аз. Така е, но накрая и аз се включих. Все едно не мисля изобщо за това. Атоми протеинова есенция, стъпка номер 3. Имаш нужда да пренесем нещата. Не, уредихме всичко. Пренесоха. Тези в колата да ги оставя. Дана ги взели в твоята, ти ще закараш ли? Имам малко работа. Няма да закъснявам, чули? Честит рожден ден. До скоро. Съставките бързо покриват повърхността на косата, предотвратяват от увреждане на прекомерна топлина, инструменти от оформяне за косата, маша, шишуар, преса, повтарящи се химични обработки като боядисване, изросяване, къдрене, УВ лъчи, инфрачервени лъчи и замърсяване, използване на неподходящи шампуани, лоша диета и лоши хранителни навици. Лесно се нанася, без изплакване, крем пяна с мехурчета, невероятна промяна за 2 седмици, Има ли за какво ще да говорите? която съдържа 4 основни съставки, които помагат за възстановяване и увреждане на косата и я правят попринена и гладка. Ще дойдете с мен, Дени. Къде? Олют. Искам да ти покажа нещо. Ако пак е някаква глупост. Стига вече. Стига. Мама. Вие вкъщи не искам да го карам да не чака. Идваш ли с мен? Нека да обърнем внимание в момента как се разресва косата. Дени. Сено, донеси ми горна дреха. И как се разресва след олиото. Първо да чакам те в колата. Дъще, дори не знаеш къде отивате.
И аз имам да й казвам нещо. Дарин. И последна стъпка. Олиото помага специално за добре разрестване, гладко разрестване, обогатено с етерични масла за подхранване, увлажняване на суха и чуплива коса. Може да се използва на мокра коса преди шушуар, може да се използва на мокра коса и след шушуар. Сложете няколко капки, за да подейства пестеливо върху влажната коса преди топлинно стерилизиране. Внимателно. Ето, наблюдавайте сега как се разресва косата, как гладко се движи гребена в косата. Преди малко имаше засечки. Да. Леко увлажняваща рецепта за здрава коса и блясък. Съдържа 6 етерични масла. Покривният ефект прави косата здрава и блестяща и я защитава от външни увреждания. Предпазва боядиса на коса или увредена коса и я поддържа блестяща. Копринена текстура и аромат на цветя и мускус остават завършек на косата. След използване на атомитерапия, атомипротеинова терапия. Да. Всичко това? Знаеш ли защо го разказвам? Защото се надявам, че съдбата на Зейнеп ще бъде Супер, идеално. на мен и на Вулкан. Обичаш го, разбрах. Но повече Блясък. дъщеря си ли? Естествен блясък, Любовта. подхранване на косата, увлажняване на косата и съвсем Виж, не е моя леко работа, но искам разресване. да ти помогна. Да. Искам да оздравееш. Не искам да задържаш